Добро утро, прекрасни хора! В самото начало на новата седмица, в самия нов старт на новата седмица, да, навън времето е малко мрачно, малко неслънчево, но пък това не означава, че няма да запалим слънцето вътре в нас, вътре в сърцата и умовете, защото вярвам, че вече си се научил и вече все повече се успяваш да се разграничаваш от времето, от това, което е навън. Защото всеки един от нас има правото да възприема времето, да се чувства по свой собствен начин. Да, вече леко навлизам в тази темичка, защото точно това означава, че ти си творец на твоя живот. Времето навън може да е мрачно, но пък ти имаш право да избираш как да се чувстваш, как да се настроиш към нещата, които се случват през твоя ден. И ако ти се настроиш положително, ако ти избереш да влезеш в една слънчева, високочастотна вибрация, всъщност Вселената няма да има друг избор, освен да ти предложи един прекрасен ден, който да изживееш. Дали го вярва или не, абсолютно всеки човек е творец на своя живот. Всичко това, което преживява всеки един човек, той под някаква форма го е сътворил със своите вибрации, с това, което излъчва от него. Ти си творец на твоя живот. Всички от тези прекрасни неща, които са дошли в живота ти, си ги сътворил ти, както и от тези не толкова прекрасни. И това е закон, който важи за абсолютно всеки човек на планетата. Независимо дали този човек го вярва, независимо дали този човек се опитва съзнателно да направлява, да наблюдава тези процеси, този закон важи за абсолютно всички хора на планетата. Дори и за тези, които са най-скептично настроени, дори и за хейтерите, дори за тези, които си мислят, че не вярват в тези неща, всички те така или иначе сътворяват своята реалност и всичко това, което изживяват в нея. Здравейте, прекрасни хора! Един наистина вълшебен ден ни очаква и ето така нарекох нашия нов семинар. Да, включвам се с една възхитителна новина, защото знам, че тя ще допринесе за твоя слънчев ден и за твоето слънчево настроение, защото вече съм готова, вече имаме дата за следващия ни семинар, за следващото ни събиране, в което ще бъдем заедно, за следващото ни събиране, в което още малко ще надградим, още едно стъпало ще минем нагоре в осъзнаването си за това, че творим своя живот и в това как точно да го правим все по-прекрасен и все по-слънчев и все по-смислен и все по-меден нашата нова вълшебна думичка. Следващия ни семинар ще бъде буквално в навечерието на вече на края на годината, навечерието на тези топли семейни уютни празници, които ще ни предстоят. Вече дори се усеща миризмата на зима, вече се усеща той дъх на канела, тая топлинка от свещите, аромата на джинджифю и домашно приготвени във фурната неща. Точно в тази енергия ще бъдем за последен път заедно през тази календарна година. Ще се видим в края на ноември, на 24 и 25 ноември в Марково, както сме си говорили много пъти. Центъра, според мен, една от най-така лесно достъпните точки в България, независимо от къде идвате. Разбира се, събота и неделя, 24 и 25 ноември. А последния път на последния ни семинар, точно в Марково, бяхме събрани хора от повече от 30 града, от цялата страна. И имаше дори хора, които бяха дошли извън страната, просто само за да бъдем заедно, за да можем да можем да слеем нашите позитивни вибрационни частоти, да можем да съберем нашата енергия. Беше един наистина изключителен семинар. Научихме толкова много неща, отговорихме на толкова много въпроси, казахме си толкова много супер ценни и полезни неща, че аз лично още усещам отзвука от този семинар, още усещам
тази невероятна колективна енергия, която завихрихме, защото да, ти си творец на живота си. Всеки човек сам за себе си е творец на неговия живот. Но, когато сме събрани заедно, когато мултиплицираме тази колективна енергия, тогава нещата наистина се случват по изключителен начин. Медитациите, които правим заедно, всички онези неща, за които имаме предостатъчно и предоволно време да си говорим, точно така ще завършим годината с много високочастотни вибрации, с нашата заедно, с поделеното пространство, с поделената енергия, с поделените мисловни нагласи и така наистина света ще стане по-прекрасен, нашия свят ще стане по-прекрасен, защото, както вече се разбрахме, всеки се грижи за неговия свят. Но когато сме заедно, когато обединим тези вибрационни частоти, тогава нещата се мултиплицират наистина в геометрична прогресия. Така че, уверена съм, че тази прекрасна новина наистина ще събуди, ще запали слънцето вътре в сърцето, защото ни предстои и вече знаем кога ще бъде нашата нова прекрасна среща, в която ще бъдем заедно. Ще сложа, разбира се, линк за събитието в описанието и вярвам, че отново ще бъдем заедно, ще така се потопим в една наистина изключителна атмосфера, ще бъдем благословени да изживеем два възхитителни, наситени с много информация, с много добри вибрации, с много прекрасни споделяния на дни и така ще положим началото на една следваща прекрасна година, ще заедно ще съберем светлинката, която има във всеки един от нас, така че следващата година, която ще ни предстои, да може да започне с тази хубава, светла, високочастотна енергия. Това е от мен. Пожелавам на всеки един от вас, пожелавам на теб един магичен, дъгичен, меден и истински прекрасен ден. Нека да е магична и медена цялата седмица, която предстои. Събуди слънцето в теб. Нищо, че навън няма слънце в момента, защото наистина всеки един от нас има правото на избор да избере какво да е времето вътре в него, как да се чувства, как да встъпи в новия ден, в новата седмица, която предстои. И аз вярвам, че ще встъпиш в нея със слънце в душата, със слънце в твоите мисли, защото всичко най-хубаво предстои пред нас. Вълшебен, магичен, дъгичен и много меден ден ти пожелавам. До скоро!